Един поздрав за Милен Аспарухов. Един тупаник директно от Милен ще блокират. Няма нужда да повтаря, директно влизат в кома. Капка страх, нито крачка назад. Милен Аспарухов върви напред, без огън и мрак. Колкото и да ме бутат, няма как да падна пак. Защото съм кураво момче, не се чупя, държа фронта здрав. Ай, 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 ай. Нито капка страх, нито крачка назад. Душманите гледат, ама аз вървя напред. Правя си кефа и съм голям тарикат. Използвам зъбите, сърцето ми е ад, но от болката направих сила. Вече нямам страх. Ай, ай, ай. Милен е от ония, дето знаят как се става мъж. Как се става, когато всичко в теб се срути. Много пъти падах, много пъти вятър ме мина, но всеки шамар от живота ме направи по-корав и див. Кой беше до мене, когато нямах нищо в ръка? Кой не се продаде за пари, за фалшива слава? Днес душманите говорят, ама думите са зад моя гръб. Нямат смелост пред мен да говорят, щото аз не гледам назад. В мене не остана страх, нито капка страх, нито крачка назад. Милен върви напред, без огън и мрак. Колкото и да ме бутат, няма как да падна пак. Защото съм кураво момче, не се чупя, държа фронта здрав. Нито капка страх, нито крачка назад. Душманите гледат, ама аз вървя напред. Един попаник директно от Милен ще блокират. Няма нужда да повтаря, директно влизат в кома.